българските традиции и обичаи. Тези традиции и обичаи се предават от нашите баби и дядовци. И ние трябва да ги продължим, защото народ без празници и традиции няма бъдеще. Хей, повяй южняка, там в кръсталака, песен Славя запява и за стари времена приказки да говори. Приказки, песни, традиции чудесни за българщината, която народ ни прави тя от злато. От злато, що не потъмнява, а все по-красиво става. С песните, с обичаите, гордейте се и всички знайте, че тук е нашата родина, от век и чак до амина. Сега ще играта пръстенче брашното. Който намери пръв пръстенче, той просто се ожени. Намери го!
Thank you.